почивка малко. Матей, връща се на място на Дени. Чина ли? Другите остават така. Умори ли? Някой уморен има ли друг? Така, елате за мъж. Крило. Колко е резултат? Колко е направо? Второ. Нула на нула. Разни второ, нали? Алекс, елана съм. Камба, елана съм. Айде продължаваме. Колко искате да рътървите? Добре, играйте, само продължавайте. Без изпускане обаче. Айде, елате съм. Ти питаш, ама аз съм срещу ония други. Ами аз съм срещу. Айде, нещо пресичи. Денис не се ли пише? Крис, трябва да се връщаш назад. Ай, ще е зад мен. Айде. Викай му повече. Тренер, сменяме ли? Да. Айде, бе, Аджи! Браво, Камба, браво, мойто! Не, така. Саша, дай напред. Матей, отвори му, айде. Крис, по-напред! Крис! Матей, не се изхвърляй, стой така, Матей, добре? Стой с него, стой! Добре. Махня! Добре. Айде, Вики. Зари, изпълнявай. Вики, напред. Матей, айде малко. Саша, айде напред. Зари, изпълнявай. Алекс, малко по-напред. Силно. Айде, Вики. Оте напред пас. Айде, движи. Саша, тръгвай. Пас, за Кърбана Ивани ти, бе. Браво, Крис. Пас напред, хайде. Браво, Зари. Вики, по-напред. Айде, Вики, Саша към мене. Крис, още напред, още. Матей, искай топката. Зари, не така. Саша. Матей. Добре. Пас. Зари, изпълнявай. Айде, Саша. Иво, не бързай. Матей по в центъра. Влез в центъра. Айде, виж.
Саша на линията. Санчо! Да. Аз съм се една. Айде, Матей, спри се, обърни. Супер, нищо, не се отказвай. Саша, нямаш работа с това. Добре, Вики. Ади! Саша, върни малко, пред наказател. Вики, остани на центъра. Айде, Матей, играем! Браво, Зари! Тръгвай, Вики, тръгвай! Добре, Крис. Браво, Матей, супер! Саша, стой там! Вики, на линията, да ни разходи го, така, айде още! Още, Вики, още, той с тебе ще тръгне. Махния! Давай, ай, Саша! Давай, ще стигнеш! Браво, Саша, нищо, браво! Супер! Вики, стой там! Крис, надясно! Саша, стой с него! Алекс! Махня! Браво, Зари! Камба, не до Матей! Кане! Саша, до тебе, човек! Матей, до тебе, човека! Късата, пази късата! Зари, изпълнявай! Саша, още. Ето къде. Матей, остани там. Камба, върни малко. Така. Стоп! Браво, Зари! Браво, Алекс! Крис, още напред! Матей! Браво! Внимавай, Ади! Ади, Камба, малко по-напред, отвори. Стоп, спри там. Добре, остави. Зари, остави. Аз съм бич. Айде, Вики. Аз съм бич. Който не играл, сега ще играе. Добре, Саша, напред я, Вики. Браво. Айде, Вики, гони. Нищо, добре. Този, който не играл този мач, ще играе. Да. Крис, с него. Вики, върни малко сега. Там, до там.
Топка на Зари, остави го терена за да се Сара. играе. Оставете го. Жоре, дай напред. Айде преди да вкараме да сложим топка. Айде, Крис. Нищо, Саша, браво. Саша, с човека. Данчо, най-де по-срещу. Ване, дай по-назад. Айде, остави ги в засада. Ване, били. Айде, Вики. Нищо. Прави, ела. Моня на матча на 2015 кампания. Матей. Оня нали го ритна с топката в корема и оня. Не са прави, защото Оня не са направи, защото го върнах всички си в топката в корема или в топката не беше. Ама или, кой му ще запомни? Дай, ставай горе, така. Данчо, там, отделе, две средата. Ама кой играе? Там двамата с младен. Крис, човека в дясно, Крис. Томи, ай. Сега е човек 3 метра за салата, ай гледай! Как се прави? Как при нас засада нямаше нищо? Може ли? Гени? Ма то мина, то нали мина защитника последния. Той вече като съдя вече малко е пилно в и Айде, Матей, пас. Айде, Камба, паса. Браво, ай, Саша, взимаш се. Саша, обърни! Браво, Саша! Матей, няма да излезе. Зари по-бързо. С Иво играй. Айде, Крис. Тренер, той е 3 метра по-висок от Крис. Дай, Крис! Айде, Вики. Шут, Вики! Шут! Алекс, много се изхвърля. Айде, Саша, спокойно. Камба среща. Браво! Браво, Иво. Аз съм централен. Тренер, може ли просто всички да влезем? Тренер, аз централен нападател. Смяна. Матей. Саша, ела малко. Тренер, аз централен нападател. Айде, върни малко назад. Значи, Алекс!
Алекс, човека. На втория аут или корнер или тъч смени. Друга! Айде, Саша, вина! Тук само. Дай пас! Не вече само не реши играе. Айде, Мута. Няма. Явка. Които не си. Ади, нямаше работа там. Саша, може ли? Айде, Вики, давай сам. Айде, Вики, ще стигнеш. Мута, давай. Паса, не сам! Айде, Мута, паса. Супер, айде, Вики, стигаше. Браво, Вики, браво. Мута, браво. Направихме два паса. Дари, умори. Айде, подадем и стига мачка. Ади, на център останете. Остани. Саше, там. Ади с човека. Алекс, малко по-насам. Паса. Алекс, като дяволата тръгни. Айде, Камба. Айде, Вики. Браво, Крис. Дълга с крак! Браво, айде. Айде, Крис. Мута, върни. Айде, взем сега, къде сте? Добре, Алекс. Айде пак, Алекс. Браво! Браво, Ади. Крис, остани пред наказателното малко. Още напред, Крис, малко на атака. Обърни се и тръгни. Айде, Вики, давай, по-бързо. Добре, давай. Айде, Мута, взимаш. Пас. Браво, Мута. Браво, Алекс, Камба, браво. Айде, махни я. Идва. Матей. Саше. Айде напред. Зари изпълнявай. Камба напред. Виж, Крис. Смяна, Зари. Смяна. Алекс. Давай, Мута, стигаше. Айде по пас. Браво, Мута. Готов. Алекс! Крис! Смяна! Айде, пак дядо. Смяна!
Казах на съдя. Добре, Алекс, браво. Махай! Айде, Вики! Айде, Вики, браво! Браво, Нищо! Браво! Алекс, на линията! Вики, късата дръж! Айде, муташ! Давай, Дени! Браво! Дай, Дени! Не пускай! Карахме ли трети гол? Алекс! Алекс, смяна! Но така се изхвърля. Това е... Да, готов. Дай, Материн. Мута, тръгвай! Силно дай! Давай, Мута, ще вземи! Вики! Айде, Вики! Давай, Вики! Давай, давай, давай! Айде, Мута, давай! Махай, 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 добре, добре! Стига вече, оставя! Сега е! Тео, можеш да рисуваш? Тео, можеш да рисуваш? Вече разпочва. Целият мач дори някакъв. Целият мач са някакъв. Не, беше страшно. Добре, засади ли играем последно или без? Ако играем без засади, кажи.